Кати. Ето я. Кати. Катеричката, да. Иди какайка. Всички герои в земята, видиш ли? Да. Види колко е хубава тати. Каква голяма опашка има. Опашка. Опашка, да. Здравей, катерички, кажи тати. Здравей, катерички. Айде, Вели, кажи здравей, катерички. Иди катичка. Браво. Колко близо сме до нея, тати, видиш ли? Катичка. Катичка. И тя избягала, тати. Катеричка, да, виж как си е хванала нещо и си го яде, тати. Жълъчи. Видиш ли? Избяга, бяга и виж каква голяма опашка има, видиш ли?